Здравейте и добре дошли в днешния анализ. Днес ще се гмърнем в една истинска психологическа мистерия, която, нека си признаем, е доста парадоксална. Става дума за онова дълбоко смазващо чувство на изолация, което човек изпитва, дори когато реално е заобиколено от грижа и внимание. Днес ще разкодираме този парадокс, ще направим психологията зад него малко по-разбираема и ще видим защо човешкото преживяване понякога е толкова объркващо. Но спокойно, за всичко това си има абсолютно логично обяснение. И така, нека направо скочим в дълбокото. Замислили ли сме се над един дълбоко драматичен въпрос, който честно казано минава през умовете на толкова много хора? Ако изобщо някога не съм бил истински обичан. Това е едно наистина тежко преживяване, което моментално вдига емоционалния залог на днешната тема. И не говорим просто за някаква мимолетна мисъл. Това е същински екзистенциален страх. Страх, който може буквално да отсвети целия мироглед на човека и да го накара да се съмнява в абсолютно всяко едно взаимодействие, което някога е имал с околните. Сега, това, което е наистина интересно тук, е контраста. От една страна имаме онези грандиозни, кинематографични жестове, които всички очакваме, а от друга – хаотичната, сложна реалност на човешките отношения. Филмите ни учат, че любовта е тичане през летишкето в последната секунда или някакви супер драматични признания под проливния дъжд, нали? Но реалната любов рядко изглежда така. Тя е сложна, понякога изключително тиха и много често изобщо не съвпада с онзи перфектен сценарий, който поп-културата упорито е набила в главите ни. Нека преминем към първата ни основна концепция – да гледаш на чужд език, когато любовта се случва само на другите. За да илюстрираме това усещане, нека вземем няколко емблематични аниме сцени, които перфектно показват колко дълбоко хората всъщност копнеят да бъдат истински видени. Като, например, необяснимата връзка между Мицуха и Таки в Твоето име, или момента, когато Хако разпознава Чихиро в Отнесени от духовете. Когато се случат тези неща, цялата история просто се преобръща. Тези моменти ни удрят толкова силно, защото улавят самата сърцевина на човешката нужда от разпознаване. Онова чисто усещане, че някой друг те вижда точно такъв какъвто си, абсолютно без никакви маски. Но за хората, които се чувстват хронично необичани, свидетелстването на тези прекрасни моменти на дълбока връзка често носи един съвсем различен заряд. Вместо като лично разпознаване, всичко това се усеща супер непознато. За някои, любовта буквално се усеща като наблюдаване на език, на който никога, ама никога не са били учени. Идеята е ясна, вижда се, че се случва нещо значимо, но самите думи, самите жестове остават напълно неразбираеми, чужди и, честно кажано, дори малко плашещи. Което ни води директно към следващата част – подозиращият мозък. Тоест, какво се случва, когато добротата предизвика паника? Какво става, когато някой, който се чувства необичен, внезапно се сблъска с искрена доброта? В такива моменти мозъкът буквално изпада в паника. Вместо просто да приеме жеста, той веднага генерира едни много специфични, супер подозрителни мисли. Защо се държат мило с мен? Какво всъщност искат? Когато най-накрая се появи привързаност, умът, който изобщо не е свикнал с нея, започва трескаво да търси скрит мотив. Сякаш крещи. Няма начин това да е истина. Тук 100% има някаква уловка. И това може да се илюстрира брилянтно чрез героя Тодороки от моята академия за герои и неговия опит с приятелството на Деко. Неочакваната доброта предизвиква тотално объркване. Точно както този герой в началото просто не знае какво да прави с една абсолютно безкорисна подкрепа, така и в реалния живот. Когато добротата е била рядкост, умът просто няма идея как да я обработи. Липсва му онзи предварително изграден модел за приемане на чиста подкрепа и това неизбежно води до дълбоко объркване и отдръпване. Тук е абсолютно ключово да се разбере едно нещо. Мозъка всъщност изобщо не е счупен. Той просто е в състояние на хипербдителност. Това е едно повишено състояние на постоянна тревожност, чиста защитна реакция към рядка или непредсказуема доброта. Мозъкът действа като един прекалено усърден бодигард. Той прилага една напълно остаряла стратегия за оцеляване, която в миналото е предпазвала от разочарованията, но сега просто блокира всякаква възможност за истинска връвка. Просто се опитва да отхвърли доброто, преди той изобщо да има шанса да нарани човека. И така стигаме до режисьорската версия. Или как сами изграждаме историята за неспособността да бъдем обичани. Тук умът влиза в ролята на един доста трагичен филмов режисьор. Имаме истински ефект на снежната топка при изолацията. Да погледнем времевата линия. В миналите години се е случило емоционално пренебрегване. После, миналия месец, приключва една връзка.
Вчера пък някой си отменя плановете. И какво става днес? Днес мозъкът прилежно записва всички тези неща като категорични доказателства, че човекът не може да бъде обичан. Умът избирателно събира негативните събития, сглобява ги в една голяма тъжна картина и напълно игнорира всичко позитивно, което се е случило междувременно. Всичко това създава онова смазващо усещане, че човек може би е в тежест на другите или някак си никога не е достатъчен. Сещаме ли се за онези меланхолични песни като Liability на Lord или Creep на Radiohead? Те резонират толкова силно с милиони хора, защото улавят буквално перфектния саундтрак на този тъжен мисловен монтаж. Те озвучават точно това дълбоко, болезнено вярване за собствената ни неадекватност. Но тук се крие една абсолютно жизнено важна психологическа истина. Да се чувстваш необичан изобщо не означава, че любовта никога не е съществувала. Това просто означава, че изразената любов не е отговаряла на емоционалните нужди. Разминаването в тези нужди наистина оставя дълбоки белези, но това не е еквивалентно на пълна липса на грижа. Любовта просто може да не е говорила на специфичния емоционален език на човека. И точно това болезнено несъответствие създава усещането за празнота. Време е да преминем към решенията. И така, тихата любов и преосмислянето на реалността. Нека се отдалечим малко от онези холивудски митове. Разликата между мит и реалност тук е огромна. От едната страна имаме любовта по филмите, драматични речи в дъжда, отчаяно тичане през гарите, а от другата – тихата любов. Това са онези приземяващи ежедневни действия, като например да запомниш любимата закуска на приятел, или просто да седиш с него в пълна тишина, когато нещата са наистина тежки. Това е любов без специални ефекти, но повярвайте ми, с колосална емоционална тежест. И така, как да разпознаем тази тиха грижа? Става дума за запомняне на специфични, съвсем малки детайли, или проверка как е човека след няколко дни мълчание, или просто присъствие без постоянни опити за бързо разрешаване на проблема. Тези действия може да нямат епичен саундтрак, но именно те са здравата основа на всяка една автентична връзка. Да се научим да разпознаваме точно тези малки жестове е супер важна стъпка напред. И така, стигаме до кулминацията. Неочаквания обрат, нашият капацитет за връзка. Ето го и самият сюжетен обрат в този сложна психологическа история. Самото задаване на въпроса «Ами ако никога не съм бил обичан», всъщност доказва нещо много важно. То доказва един дълбок капацитет да се цени, забелязва и обгрижва любовта. Замислете се, за да се усети липсата на нещо, първо трябва да се разбира неговата истинска стойност. Фактът, че изобщо се тревожим за любовта, означава, че разполагаме с абсолютно всички необходими инструменти, за да градим значими връзки. Хората могат да пренаписват своите емоционални истории. Миналите преживявания не са някаква доживотна присъда. Благодарение на невропластичността, всички ние имаме способността да променяме своите емоционални модели, колкото и бавно или неловко да се случва това в началото. Това е много подобно на ранните епизоди от развитието на един филмов герой, нали знаете? Героят прави грешки, лута се, но това са просто първите стъпки, преди да започне истинския растеж. Абсолютно нищо не е изсечено в камък. И така, как разбирането на тези емоционални модели може да помогне за пренаписването на историята на човешката връзка? Оставяме ви с тази провокативна мисъл. Осъзнаването на собствената ни хипербдителност и разпознаването на тихата любов е само първата крачка. Но как ли малко повече състрадание към самите нас би преобразило начина, по който се свързваме с другите в бъдеще? Това е въпросът, който отважа вратата към изграждането на едни наистина по-здравословни и пълноценни отношения. Ще се радваме да помислите над това.